Нека видим дали можем да напишем дробта 11 върху 25 или можем да го наречем 11,25, за да проверим дали можем да я напишем като десетична дроб и да закръглим до най-близкия знак в хилядните и така. Друг начин да се представим това е 11 върху 25 е същото нещо като да разделим 11 на 25. Така че буквално можем да кажем, че 11 се дели на 25 и това, което получим, ще бъде десетичното представяне на 11,25. И понеже ще го направя на позиции по-малки от тази на единиците, ще трябва да влезем в позициите на десетни, стотни, хилядни. Нека добавим няколко нули за тази цел след единицата, ето тук, така след десетичната запетая. И да започнем да делим. Така, 25 не се побира в 1, 25 не се побира и в 11, 25 обаче се побира в 110. Така че виждаме, че 25 се побира в 110 поне 4 пъти, защото 4 по 25 е 100. Нека да поставим десетичния знак ето тук, за да запишем 0,4. 4 по 25 е 100, така че сега можем да извадим. 110 минус 100 е 10. Нека сега свалим още една 0. Сваляме още една 0 и 25 се побира в 100 точно 4 пъти. 4 по 25 е 100, а след това изваждате и получавате 0. Така че няма нужда тази дроб да се закръгля. Това е точно 0,44.